Как сте, приятели? Аз съм Line997 и днес ще направя едно ревю на PSP Portable или по-скоро както се води PSP Fat. Няма да снимам както и да е. Така. Когато погледнете PSP Fat, PSP Portable и в моят случай аз имам бяло, защото тъй като аз си го трампих, размених за няколко дена с един мой приятел, дадох му PSP Vita и срещу PSP Portable и аз имах такива ревюта в стария ми канал, но аз си преинсталирах телефона и си изтрих направо канала. Забравих си регистрацията и направо всичко се обърка. Така. Тук съм си приготвил за всеки случай една химикалка, ако нещо стане. Синя е. Не е черна. Така поне се вижда, но не е черна. Синя е. Не знам как да ви го покажа. Така би трябвало да се вижда, че е синя. Не знам. Защото камерата ми снима много ужасно. Така. Кожата ми се вижда, че е черна, но всъщност е малко по-светла. Но както и да е. Така. Когато видим PSP Portable в бял вид, тук обичайно има две копчета, но при бялото PSP ги няма тук. Те са всичките тук отдолу. Така. Това е един аналог, който не се накланя, както нормалните PSP-та, ами се помръдва. Виждате как се помръдва. Най-нормални PSP бутони, PlayStation бутони, не знам как да го нареча. Както и тези. Хикс, кръг, триъгълник, квадрат. Тук отдолу PSP пише. Home бутона. Vol, плюс-минус, вие ги знаете. Select бутона и Start бутона. Така, колонката една отгоре. Така, тук един слот за Pro, майка за карта памет. Слот, това май беше, не знам за какво, това е USB слота. Такива бутончета L и R. Тук отдолу това е слотът за зарядно. Това е слотът за слушалки, а това, когато го натиснем така, и нашето PSP се включва. А когато го натиснем, когато го избутаме по-точно отново така, то гасва. Чакайте само да го включа. Така, когато го помръднем ето насам, то би трябвало да се изключи. Но тъй като не знам сега защо не се изключва. То било на 1%. На една чертичка, както и да е. Така. Тук е слотът за дисковете, който... Да, така се отваря. Аз в случая сега имам една игра, защото ние игри си дадохме. Аз му дадох Minecraft за PSP Vita. Той ми даде Gran Turismo. За PSP Fat или за... както и да е. Така. Няма правя ревю в момента на вътре какво има, тъй като ще бъде много сложно и да провирам камерата, пък и то почти нищо не се вижда. PSP-то е сложено диска е сложен в предпазен диск, защото при най-лекото надраскване ще спре да работи. Аз го надрасках и няколко пъти го изпусках и пак си работи, което за мен е голямо чудо. Аз съм го обърнал. PSP-то трябва да бъде ето така сложено. По-скоро аз па PSP-то диска, за да се затвори. Така. Така, когато натиснете, тук вие си знаете за увеличаване, така. Така, когато... Чакай само махна играта.
АЛТФ. Има пусна. Играта и тука. Да, издава този странен звук и много гаден, досаден. Ще се върна, когато го оправя. Така, върнах се, просто съм го бил изключил. Така, когато за първи път отворите това PSP, ще ви пусне ето тук, в шпиле, по-скоро в игри, преведено от немско, от германски. Така, в това шпиле. Така, и ще ви бъде първоначално така менюто. Нали, така. Нали, когато натиснете тук Хикс. Почакайте малко. Когато натиснете Хикса, ще ви излезе това, само че ако сте го настроили на български. Нещо. Дисфункция. Така, както и да, ама не ме интересува. Така. Вие трябва да влезете в настройките си. Така. Естествено, нали, когато излезете от настройките, ще ви бъде така нагоре. Има още две програмки. Така. Тя е за USB Vibratung и за синхронизиране или за преинсталиране. Видео инсталиране, да инсталираш видео, фото инсталиране, систем инсталиране и тук вече може да смениш фоновете. Нали, аз в момента няма да ви обяснявам как. Сверяване на датата, така, колко да ви държи батерията и как се използва, волюм и за заключване на PSP-то. Така. Ще ви пусне, нали, когато си го включите в това меню. Но когато искате да сложите дискът, чакайте само да го отворя, че ми е трудно да държа с едната ръка телефона, другата да отварям. Аби и сега се връщам. Готов съм тук. Така, сложих го вече вътре. И натискате, нали, Хикса. После натискате Ото. Нали, тук квадрат, по-скоро това кръгче. И ще ви пусне ето тук. Когато натиснете тук, влезете в Gran Turismo. В случая може да игра и натиснете Хикс или квадрат май беше. Ще ви започне така. Ето го как се води марката PSP Portable. Виждам се аз Дени, хей. Да, сега ще излезна така. Като цяло на мен това PSP не ми харесва толкова много, тъй като цяло не ми харесва толкова много. Въобще не ми харесва, повече си харесвам PSP Vita. Така. Това мисля да бъде за клипа. Харесайте го, абонирайте се за мен, моля ви се, тъй като канал ми е нов. Ще правя още клипове скоро и до скоро. Имаше рима.